Здравей, пътешественико! Пак ли се чудиш на къде да поемеш? Тогава следвай посоката на изгрева. Все към него и все напред. И пътят ти ще те отведе на нос Шабла, най-източната точка на България. Тук необятната добруджанска шир се гмурка в безкрайната морска синева и после се въздига към високите чисти небеса. На този бряг се чувстваш омагьосан, част от космоса и всемирната хармония. Накъдето и да се обърнеш, погледът ти се рее в безкрая. Духът ти се сродява с волния полет на птиците, милван от нежната ласка на веселия бриз. Високият скалист бряг при село Тюленово е осеян с множество пещери. В някои от тях са открити следи, оставени от древни обитатели. Други са служили за леговища на тюлена монах, откъдето идва името на селото. Този бряг е рай не само за любители на летния туризъм, но събира пещерняци и алпинисти от цялата страна. Ако не може да съберете смелост за екстремни усещания, се гмурнете в царството на Нептун или просто се осамотете сред тази дива красота. При нос Шабла земята и морето си подават ръка. От тук започват безкрайните пясъчни плажове. Те се намират на 1 час път от големите курорти. На север от Златни пясъци и Албена и на юг от Мамая и Констанца. Но този екзотичен бряг предлага на уморените от конвейерния туризъм и на истинските ценители спокойна красота и тишина, нарушавана от крясъка на чайките и шепота на прибоя. Плажът на къмпинга при Шабла посреща гости от цялата страна Русия, Беларус, Словакия и други страни. Тук, на самият морски бряг, предлагат подслонни трапеза за всеки джоб и вкус, на цени, които ще ви изненадат повече от приятно. Разходете се до рибарското селище. Посрещнете лодките и рибарите ще ви предложат пресен улов и безплатни местни рецепти. На брега в село Крапец се намира един оазис – хотелски комплекс Яница. Тук умеят да съчетават романтиката с всички съвременни удобства и нищо няма да ви липсва. Дори водния бар, тенис корта или бърза интернет връзка. За грижите, с които ще ви обградят, цената е символична. На няколко километра от тук до село Дуранкулак е къмпинг Космос. Шабла е вече предпочитано място за туризъм през цялата година. Ценителите на природата идват през всички сезони. Любителите на птичия свят могат да видят десетки видове прелетни и плаващи птици, някои от тях записани в червената книга. Бялата водна лилия, жълтата водна роза са част от богатата флора на Шабленското и Дуранкулашкото езера. А риболовците никога не си отиват разочаровани. Екопътеки ще ви преведат през прелестите на този дивен свят. Местните самодейци съхраняват и показват традиционния фолклор на Добруджа. Сцените на читалище Зора дават възможност за културен отдих. В града има няколко интернет клуба. Може да се ползва богат набор от търговски, развлекателни, медицински и други необходими услуги. Многофункционалната спортна зала заедно с хотел Шабла са на разположение на наши и чуждестранни спортни клубове за организиране на тренировъчни лагери. Православният храм Свети Харалампий е архитектурен паметник на културата и е сред забележителностите на града. Това е един от малкото храмове, посветен на този светец дълголетник. Запалете свещички и ви очакват дълголетие, здраве и благополучие. На големият остров на Дуранкулашкото езеро се намира уникален археологически комплекс.
най-големият в Европа проучен некропол. Това е българската Троя. Учените под ръководството на професор, член-кореспондент доктор Хенриета Тодорова разкриха следи от най-древната протоцивилизация на човечеството. Преди повече от 7000 години древните обитатели са изработвали с завидно майсторство сечива, керамика и накити, някои от тях златни. Тук се намира най-старата каменна архитектура в континентална Европа, резултат на високите технологии и уменията на праисторическите строители. Античният пещерен храм на Трако-фригийската богиня Кибела е единствен по рода си на Балканския полуостров. По-късно, през бронзовата епоха, по времето на Троянската война, траките изграждат укрепено селище. В по-нови времена тук съществува старобългарско селище. Въз основа на сведения на римски историци се предполага, че на това място се е намирало известното в античността карийско пристанище Карон Лимен. За съществуването му говорят множество каменни и части от оловно-дървени котви, открити при подводни проучвания в района. Най-импозантните архитектурни останки произхождат от късно антично укрепление, разположено на самия нос Шабла. Музейните експозиции в Шабла и Дуранкулак съхраняват многобройни експонати, свидетелстващи за хилядолетния живот по Черноморското крайбрежие. Шабленският фар е най-старият и най-високият от всички 26 фара и други навигационни съоръжения по българското крайбрежие, построен по проект на френски инженери през 1856 година. При строежът му вероятно са използвани камъни от крепостните стени на антично укрепление, чието руини са непосредствено до фара. На 30 метра е неговата височина, а до върха отвежда вита стълба с 130 стъпала. Спасителният му лъч се вижда от 17 морски мили. През зимата езерата приютяват безброй птици, някои са защитени видове. Тук е зимовището на 90% от световната популация на червеногушата гъска. Други са обект на разрешен лов. Ловна къща в село Езерец предлага подслон и уют след напрегнатия ловен ден. Край Шабла израства нов туристически комплекс за ловци и летовници за целогодишно ползване. Още ли се чудиш на къде да поемеш, пътешественико? Следвай посоката на изгрева. Все към него и все напред. И пътят ти ще те отведе на нос Шабла, най-източната точка на България, за да огреят слънчевите лъчи най-първо теб.